Измина една година от опустошителните пожари край селата Безден, Богьовци, Билидие хан и Понор в община Костинброд. В продължение на дни огънят изпепеляваше хиляди декари земя. При силния вятър непрекъснато възникваха нови огнища, а пожарът отново и отново се разгаряше. За хората, живеещи тук, тази седмица никога няма да бъде забравена. Редом с пожарникарите в борбата с огъня се включиха десетки доброволци. Семействата пазеха домовете си ден и нощ. Защо се случи това бедствие? Беше ли нещастен случай или човешка небрежност или умишлен пожар? В района съществуват инвестиционни намерения за изграждане на 2 големи фотоволтаични парка върху приблизително 1000 декара земя в защитена зона Натура 2000. Не можем да кажем дали между тези проекти и пожара има връзка, но въпросите остават. Година по-късно се върнахме с дрон над опожарените терени. На хълмовете се виждат запазени групи дървета по периферията. В централните части много дървета са изсъхнали. Огромните площи вече са покрити с трева. Една година по-късно природата вече ни дава своя отговор. Вижте какво заснехме по време на теренните ни проучвания. Иглолистните дървета почти не могат да се възстановят след подобен пожар, но широколистните видове като ясен и клен са пуснали издънки. Дъбовете са живи, ливадите отново са зелени и покрити с диви цветя. Пожарът нанесе тежки щети, но животът не е изчезнал, животът се завръща. За някои хора това са просто каменисти пустеещи карстови хълмове. Тук вода на повърхността няма. Но те са дом на стотици видове растения, на пеперуди, диви пчели и редки бръмбари, на птици, които гнездят в тревите, на грабливи птици, които ловуват в небето над тези склонове. Тези хълмове представляват едни от последните запазени степни местообитания в България и Европа. Екосистема, в която съжителстват множество защитени редки и застрашени видове. След пожара се появиха твърдения, че природата тук няма да се възстанови. Година по-късно всеки може сам да се увери в противното. Въпросът не е само да произвеждаме електроенергия. Въпросът е какво сме готови да загубим, за да я произведем. Защото, когато една такава екосистема изчезне, нейното възстановяване вече няма да е възможно.